започне лекцията, ви предлагам да направим една практика, която се казва упражнение от учителя. Те са за подобряване на настроението и на някои функции в телата. И Стефи така доста говори за това, така че ви предлагам да го приложим. И за тази цел може да се изправите. И преди най-в началото ще започнем с малка загрявка на главата. Защото най-големия, най-органът, който изисква най-много кръв, е мозъка и кислород. И затова, за да може да възприемаме по-добре, сега ще се погрижим и ще му благодарим малко така за това, че ни служи толкова време. Защото всеки един поглед е свързан с мозъка. Толкова много неща са свързани с мозъка, че така е хубаво да излучим една благодарност, че ни служи този орган така целия живот. И започваме така. Сега настрани. И сега в едната посока. И в другата посока. Така, сега е хубаво, но ще действаме по-експедитивно. Юнис, така може да си въртим и по-дълго време. Сега китките. Китките е много важно, защото всъщност крайниците, в тях има много застояла кръв. И с едни такива съвсем прости движения ние изтласкваме тази застояла кръв и подобряваме цялото кръвообращение. Сега може... Да, който може, ако не може и нагоре. Както ви е удобно. Всъщност издигането на ръцете над главата води до един прилив на радост. Може да го изпробвате, когато искате да се зарадвате. Примерно се притегнете към някое дърво в череши или към нещо друго. Така, сега за раменете. Е такъв вариант ще направим. Да. Така, сега... Питите, малко и оттам да раздвижиме с тялото. Не става ли ви по-хубаво? Естествено. Сега който иска може да клекне. Може и така. Така, и сега може да направим и такива наклони на страни. Така, и сега сме готови за... За упражненията. Така, малко място ще ви трябва, но има достатъчно. И първото упражнение започва така. Те са един комплекс, даден в 1908 година от учителя в Търново. И започва така. Вдишваме нагоре и издишвайки с прав гръб се навеждаме напред. По възможност стигаме пръстите на краката. И се изправяме. И ще го повторим 3 пъти. Така. Следващото е малко пространство ще ви стрява на страни, т.е. за гърди. И ръцете се изнасят плавно напред и после се разтварят на страни. В едно плавно движение. При упражнението е много хубаво да започвате плавно и да завършвате плавно. Защото това влияе много на ума. Когато извършите едно плавно и красиво движение, това носи още радост. А пък нали ще разкрасяваме все повече живота? Ние го разкрасяваме. Да. Едно непрестанно разкрасяване. Така. Третото упражнение. За него нямам място. С визуализация. Да, четвъртото е... Ето така започваме. И ръцете идват върху раменете. След това разтваряме. Всъщност така какво правим? Взимаме едни светли мисли от
високите светове, от най-хубавите неща, които достигаме и ги посяваме в живота си. Така сега ще се опитаме тук, събирайки се, да приемаме ние такива мисли и да ги посеяме. Затова и семинарът така е построен, че да има малко повече време за запознаване. Защото това е едно от най-хубавите неща на семинарите, да се запознават хората и да общуват. Обедната почивка така е такава, след това има предвидено време. Ако имате желание, използвайте го да се запознаете с съседа от ляво, от дясно, с някой лектор, да обменим малко радост. Така, следващото упражнение е пак за мозъка. И то се изпълнява така. Ръцете се изнасят напред. И сега ръцете отиват на една страна, а главата на друга. Така. Един път. Сега втори път. Така. Добре. Благодаря. Радвам се, че заедно направихме да ви кажа здравейте. Чува ли се добре? Добре. Аз мислих най-различни неща, които бих искал да споделя. И ще започна. Така накратко ще ви разкажа няколко размисли за здравословното хранене. Всъщност, здравословното хранене много често си мисля, че това е радост. И това нещо, което може всички да приложим още след малко на обедната почивка, е здравословното хранене. Независимо с какво се храниме, независимо с каква храна, може още сега да го направим с голяма радост и любов. И тогава, всъщност, наистина ще се доближим най-добре до здравословното хранене. Може да не е толкова по форма понякога, но съдържанието, когато се грижим за съдържанието, формите, те сами ще дойдат и ще станат красиви. И всъщност най-важното е тази част на храненето, в която ние преживяваме нещо красиво с радост и го споделяме с другите. Това с времето, в началото, може би като съм започнал повече да разкривам тази наука за храненето, не съм го съзнавал толкова. Но всъщност сега все повече стигам до това нещо, че здравословното хранене е преди всичко радост. И то трябва да носи радост и светлина. И ние да споделяме тази радост и светлина. Защото то е невидимо. Когато имаме, примерно, както се случва на жерб на гости, и тези гости се чувстват добре, когато се храни и преживяват едно хубаво нещо, това вече носи здраве, защото в тялото ни вибрира този живот, а той носи радостта и здравето. Иначе, може би на всеки се случва да изяде една храна без радост, без разположение. Тогава това най-вероятно не е съвсем здравословно хранене, дори и най-хубавата храна. А сега ми става много по-трудно да трябва да се откажа от нещо и смятам, че съм всичкояд. Тоест, ям всичко, което ми се яде и смятам, че е храна за мен на този етап. Разбира се, това не е статично нещо. Днес може да смятам, че всичко е едно нещо, утре друго и това е процес, това е нормално. Здравословното хранене е един процес, който няма статичност в него. Ако има статичност, най-вероятно това не е здравословно хранене. Ако кажем това е здравословно хранене. Защото радостта и любовта не са статични, те протичат постоянно. И това е, което искам така да споделя с вас, тази радост от храненето. Може би на всеки един се е случвало, това напоследък наблюдавам, как се случва храненето при децата, но може да си спомните кога сте били примерно влюбени. В училище, да кажем. И може да си спомните как сте се хранили тогава. Може да сте били влюбен в човек, може в идея, може да сте влюбен в наука, в някаква друга дейност. Това няма значение, но когато сте в любовта, си спомнете. Тогава тя толкова ви държи една идея, че може да забравите да ядете. Може да... когато ядете, го правите с радост. С най-голямата радост. Но всъщност... Вие летите и това е здравословното хранене. Всеки един го е изпитвал, както децата. Те, може би, когато яде,
яде с най-голямата радост и вкус, но след това лети на някъде другаде. И не е задължително всеки ден, постоянно по часовник, да изпитва това удоволствие, защото когато пропускам понякога вечеря и си казвам, е, сега няма да вечерям, стана много късно, слънцето залезе или нещо друго, понякога така изпитвам едно, няма да усетя онази, онова удоволствие. Обаче, това удоволствие всъщност е заместване на една друга радост от живота, която трябва да разкрием, за да имаме наистина здравословно хранене. Не е в храната, то не е в нищо видимо, което може да кажем здравословното хранене. То е в едно така трепетно усещане. Преди, когато идваше тук Хираратан Манек, аз не отидах, защото казват, той не яде. И на мен не беше много интересно да не ям, наистина. Защото с храненето аз общувам с цялата природа. Въпреки, че хората сме природа, аз искам да общувам с слънцето, с звездите. Сега ходих на една нива с лимец. Ами аз искам да общувам с тези същества, които виждам там под слънчевите лъчи. Не искам да се изолирам и да кажа, о, повече няма да се храня. С това не вярвам, че ще постигна нещо, кой знае какво. Аз ще постигна нещо, когато отида, както вчера в градина Вита, до ягодите, до черешата и общувам с това съдържание, което е излято в тези чудесни форми. Те са прекрасни, а прекрасни и разнообразни. Формата не е основното. Ето сега, може би вече 8 години не се храня с млечни продукти, там плюс-минус една. Обаче ми е все по-трудно да не харесвам млякото. Аз го харесвам млякото. Не е то основното. И когато спрях да ям, това беше нажерано, там беше най-хубавото мляко. Но когато някой яде мляко и го прави с радост, аз така се радвам, че си казвам, о, сега ако трябваше да спирам някои неща, би ми било много трудно. Защото все повече света се разкрива като съвършен и всяко нещо е на мястото си и си имат смисъл. И такъв смисъл си има, че ние просто трябва да намираме радостта във всичко. Няма значение какво правим. Ето сега обяд. Ще обядваме. Може и да не обядваме, пак може да се радваме. Нямаме причина. Поводи за радост има. И тогава може наистина да говорим за здравословно. Когато тези вибрации протичат през нас, те гонят всички други неща, които или раздвижват застоялите неща. Както когато отидем на планина, там тогава в нас се влива един свят и той нормално е така да ни... Само че това нещо може да ни се случи в града, не задължително да е на планината. Може да ни се случи навсякъде, може сега, може след малко, може утре. И това нещо до някъде се възпитава човек да открива някои неща. Как се възпитава? Както един домат се възпитава, като го поливаш, като го мулчираш, като го обгрижваш, като му пееш. Той се възпитава и дава хубави домати. Така и ние, подобно на домати или на круши, на ябълки, на други плодове, може да се възпитаме в това да бъдем малко по-добри, малко по-радостни и да творим. Ние сътворяваме света и самото сътворяване може да го направим и чрез храната. А оттам вече той е един такъв безкрайен свят на храненето. Винаги може да подобрим нещо. Миналата година, вървейки към Белин Таж, Диана ми казва така: днес едно нещо ще подобрим, утре друго. Не всичко изведнъж, но всеки ден по-малко да станем по-добри. Това е много хубаво. Това може да го приложим във всичко, защото като се нахраним здравословно и като имаме тази енергия, то това е една отговорност. Какво ще правим? Като се наядем и получим тези сили, как ще ги вложим за благото на нашите ближни и на планетата? Както Стефи казва, трябва да станем планетаристи. Но да, ние може да ставаме чудогоисти и така. Това не е... Важно е всъщност да предаваме, да приемаме и да предаваме. Това нещо има безброй методи за това, дори когато... Един такъв метод е да си попеем преди ядене. Друг метод е да украсиме масата, защото самото украсяване на масата и едни плавни движения по време на храненето също са едни практики. Може
дори аз съм срещал и съм го прилагал понякога, освен да си запалите свещ, ако няма свещ и искате да внесете малко хармония, ще вземете един предмет и ще го преместите. Примерно солоница, ако ядете сол, и да не ядете сол, може да сложите нещо друго. И самото плавно движение в него има една музика. И то ще украси още повече нещата и ще може наистина да говорим за здравословно хранене. А китайците казват, здравето е това, което спомага провеждането на духа. Това е много интересно. Това определение са дали в древните китайски мъдреци. И всъщност, когато провеждаме този дух, тогава имаме здраве. И той седи въпроса с болестите. Болестите определено не са приятни, но и те имат своето място. И те носят също уроците, те също могат да пренасят духа. И храненето за мен е с здравословното хранене не е задължително свързано с някакви облаги в бъдеще, примерно, че ще са много добре или пък няма да се разболяват на стинка или нещо такова, или нещо по-сериозно, да не казвам други неща. То е свързано с моментната радост, с моментната лекота. Сега от някакъв период насам изпробвам един малко по-различен ми ритъма на живот. Лягам се доста късно и ставам доста рано. И ям доста малко. И това е един процес, който изследвам как всъщност човек, когато човек имам предвид себе си. Когато яде малко, има много повече енергия. Той или ти, аз тичам на Жеревна, живея в село Жеревна в някаква част от времето, но и София е много прекрасен град. Тичам, там почнах и пълни хълмове да тичам нагоре. Изобщо голям прилив на енергия. Радостта е много голяма. Това е все още ново за мен. Сравнителното малко количество ядене на храна. И имахме там един доброволец Тодор. Той казва, как ти толкова много колички пръст? Един ден купахме там едни. Ми казвам, не ям днеска. Там от 5 дни не бях ял. И затова толкова много енергия. Той каза, ако не го бях видял, наживо нямаше да го повярвам. То наистина беше забавно и аз да го наблюдавам. Разбира се, храненето, яденето на неща е много хубаво. Особено, защото това е една любов. Когато обичаш храната, ти само като я приемеш, в тебе става една еуфория, една радост. Лимеца, една такава храна, в житните режими, това, което съм достигам, е все повече да искам да се свържа с тези душички в житните зрънца. И мисля на думите на учителя, той казва, най-чистата храна в днешно време е житото. Тоест не е ябълките, не е зеленолистните, не е маката, не е спиролината, не е какаото и всички там други неща, които индианците са носили тук на кисийки. Ами чията. Ами това всъщност е житото. Обаче той житото не е, а отношението към житото. С самото жито, слънцето и нашето отношение. Това може да бъде постигнато, вярвам, и с много други храни. Не е задължително да една. Ето така, още днес може да бъде приложено с любов. А пък понякога да разделиш храна, която си много гладен и има още някой, и ти си предвидил да изядеш, обаче се срещаш с него, а пък да я споделиш, това пък такава храна е. Такава радост е да можеш да дадеш нещо, което си смятал, че сега ще изядеш ти, да го споделиш. Това е пък най-най вкусната и здравословна храна. Пък останеш, ако съвсем не остане, тогава също е, но е хубаво да... Да е споделено, защото и двамата, или повечето хора, които са, да споделят тази космичност. Понеже, представете си сега една нива с лимец. Аз скоро бях на една такава и сега, както ви виждам така, имаше едно море лимец. И това, поглеждам в какво живее този лимец. Той живее сред едни хълмове, сред едни поля, има язовир, вечер звезди, изгреви, залези. Той е едно космично същество. Няма... Той е свързан с всички импулси. И поемайки този лимец, тези импулси влизат в нас. И колкото повече им обръщаме внимание, ги поливаме, мълчираме и им се радваме, те толкова повече в нас цъфтят, връзват плодове и зреят. И после тези озрели
в радостта плодове, може да подарим, да раздаваме. Спомням си с брат ми, някъде преди около 12 години ще е било, той ми каза, знаеш ли, там шаолинците ядат само варени зеленчуци. Той ходеше да айкидо, аз тогава още не бях тръгнал на йога. И казва, айде, добре, ще опитаме. И не знаехме какво се случва. То много вегетарианци тогава не познавахме, не е сега пълно като сега. Насякъде. Не изкачат. И спряхме и смятахме 3 месеца да го правим това. И от тия 3 месеца до сега. Също се е случило и с други мои приятели. Имам един приятел, той каза, добре, аз ще се храня по фитнес системата 3 месеца. И 3 месеца, както ти ми кажеш, първо ще е както ти ми кажеш, ще видя как се чувствам, дали мога да дигам точно толкова тежест, дали съм толкова енергичен. Еми, и той продължава вече тия 3 месеца. Каза, че, нали, има известни, нали, не е така безрезервно да каже, о, всичко е. Обаче, всъщност практиката, това, което живее, защото това е важно, нали, не толкова какво ще каже човек, а какво живее всеки ден. Защото той всеки ден прави един избор. Също вярвам, че на тези семинари, то е важно какво се говори, но всъщност е много по-ценно и важно всеки човек как живее. Вярвам, това много повече променя. Когато вкъщи някой изпита една радост, тя е радост за всички. И аз много често съм благодарен на всеки един човек, който понякога се е почувствал добре или е направил нещо добре, защото то всъщност това добре не е за него, ами е за всички, когато някой постъпи добре. Така че здравословното хранене е една така невидим облак от радост и доброта. Сега, освен всички тези неща, има и едни други, които те продължават да си важат. Съвременната медицина е много, тя е много хубав метод, много свършила много добри неща за човечеството и вярвам, че ще се развие до там, че да служи още по-добре. Нямам много опитност да се ползвам от нейните услуги, но все пак вярвам, че и там има хора, които вярват, че правят добро, както и аз вярвам, че правя добро след време. Когато разбера повече, мога да кажа, о, това добро не е точно добро, ами има едно друго добро. Обаче всъщност това ще е формата, а съдържанието ми, стремежа към добро, то ще продължи. И всъщност някой човек, когато някой лекар в стандартната медицина, когато иска да каже, да помогне на хората, това е искрено желание и то следва да се уважава много. Също и на тези, които казват за храненето. Яще това, яще онова. Преди аз смятах, че млякото е най-хубавата храна, защото така четах в сатвична храна, в йога. Но после установих, че може би за мен това не е най-подходящата храна. И така, виждате ме, горе-долу се движа, мога да... Някой не вярва, че мога да дигам, но мога да дигам и бутилки с минерална вода. Две в едната ръка. От 10 литра. Но някой не си да каза, ти с този начин на хранене, това е невъзможно. Наистина съвсем искрено, аз бях учуден как. Миналата година беше, слава Богу, хубава година, ходих по планини, беше градина Вита, тогава ядяхме чиста храна от градината. И идва време да отидем на жеребна и си казвам, вече от толкова години, 10 и повече, може би е време да се направим изследвания. И отидах в лаборатория, взеха ми кръв, там имах един голям списък. Таня ми съдейства как да го разширя още повече, за да мога повече неща да изследвам. Благодаря, Таня. После ми разказа малко така по него, на какво да обърна внимание. И това беше добре. Видях списъка, всичко изглеждаше добре, с изключение, нали, беше в норми, с едно изключение B12. Може би някои са чували за това B12. Аз за него научих от Стефи и викам, какви сте B12? После обаче се разбра, че има една бирена мая, която е бие и на нея има B12. Обаче от 140, което е долната граница, аз имах 50 и няколко. 57. Да, само смятам колко време имам още да говоря. Колко започна.
А тя вече не беше тяхна година. 34. И 34? В момента е 34. Да. По значение. Добре. Така. И това беше странно, защото аз правих всички неща почти, които казват. Пи пчелен брашец, пи спиролина, ходи на планина, радвай се на слънцето, яш домашни неща, яш много кълнове. И други неща, които не се сещам. Аз постоянно правя нещо, някакво прочистване или някакъв режим или нещо такова. Тук като в идея вита се чудят с по-наменчерта. И винаги четая една книга за здравословно хранене. Мога много бавно да я чета за една година, но когато имам нужда, така да се свързвам с тези мисли. И с, защото това е една храна също. И това се възпитава. И аз съм получил едно възпитание и искам да го променя. Затова нещо си има методи. И съвсем целенасочено човек, като си поставя една цел, може да измени много неща в себе си. Всичко. Живота е постижимо, има една такава песен. И чудя се какво да правя. 112 и казвам, ще взема едни таблетки. Взех едни таблетки на Солгар. Те са такива, нали? Пише, че са хубави, без химия, без пик и няколко месеца. Пих и много други неща покрай тях. Спиролина, пчелен прашец доста, прас. Може би в праза има B12. Бананите си шумуваме, че има B12. Да жерам да казвам, о, чекай да взема една ампула B12, жълта. Доста жито, бира на мая. И после ходих да си правя изследване. И вече беше там 200 и нещо. Тоест от 50 и нещо, 200 и нещо. Което означава, че нали, според тези данни, които са в този момент, изглежда, че нещата са добре. Обаче това някакси не ме е удовлетворява напълно, защото аз не знам каква е тая причина на B12. Понеже не си представям човека като някакво такова, като двигател. Сложиш му нещо, излиза нещо. Защото това е много минерално. Тоест, да, в минералния свят това може да се случва. Обаче при нас има много по-голяма сложност на нещата. Ние сме живи и живото не се държи като машина. В него има толкова много други неща. И аз продължавам да се питам за определени неща, не че получавам. Някои неща откривам и тогава много се радвам, някои не ги откривам, но мисля, че е важно да изследвам и да опитвам. Когато човек опитва, е нормално да сбърка. Значи, всъщност ние трябва да си разрешим да бъркаме. Иначе не би имало творчество. И е много чудесно понякога, че реалността, в която живеем, не е точно реалност. Защото тя, ако беше истинска реалност, ние може би не бихме могли да проявим тази свобода и това творчество. А тя има една такава нереална реалност, в която може да се случи това нещо. И когато човек каже, аз ще опитвам, тогава е готов да каже, аз ще бъркам. Това е малко... В днешно време е малко трудно, защото ако сбъркаш в училище, те наказват. Ако сбъркаш на работа, те наказват. Ако сбъркаш в обществото, те наказват. Тоест, наказанието седи като един... Обаче, това е една ограда. Ние може да заобиколиме. Това не бива да е спънка. В храненето също може да сбъркаме по един, по друг начин. Важно е да тръгнем по пътя, по процеса. Иначе през каквото трябва, ще минаме и слава Богу на небето. То ще ни помага, така че да учим най-добрите неща и най-полезните, които има да учим. Та с B12 така се развиха нещата. Може би септември бих отишъл пак да видя какво се случва, като спра да ги пия тези неща. Но това вече не знам доколко ще съм готов да се жертвам за науката. По едно време правих и други изследвания с стевия. Правих си смути. Това е банан, някакви плодове ядки, смлени на шейк. И го пия. Единия път го правя с стевия, другия път с мед. И гледам как ми се дига кръвната захар с едни такива машинки, дето... И с стевията забелязвам, че тя не се дига. А пък с меда се дига. Това беше интересно. Чел съм го, но е хубаво някои неща така да се проверят. Опитвам ги. Доста дълги периоди ми се случва да съм на сурова храна. Под сурова храна имам предвид не термично обработена или поне до 42 градуса.
има едни крекери, да ги правим 42 градуса в сушилня. Тогава също имам много енергия. По-скоро енергията малко ми спада, когато почна да ям повече готвена храна, защото тогава не изпитвам онази радост. Може би трябва да се тренирам и при всичките условия да изпитвам тази радост, но някакси с живата храна е доста по-лесна тази радост да протича естествено. И тази радост не е в бъдещето, тя е сега, здравословното хранене е днеска, а какво ще се случи в живота на човек като болести? Рудолф Штайнер казва, че тежките болести всъщност не биват изработени в този живот, защото човек най-често няма възможност да натрупа тази карма. Те са се случили в минали животи при разстройване на връзките между етерно, астрално и физическо тяло. Така че, каквото дойде на човек, то е най-полезно, защото болестта, всъщност това е изправенето. И ние ако не прегорим в една болест, не я прекараме, всъщност не бихме могли да се усъвършенстваме. И това е едни мисли, които ми носят едно смирение, един мир и една радост. Може да пуснем една песен през особената почивка «Слава Богу за всичко». Йоан Златоуст така е казал: «Слава Богу за скърб и за радост», т.е. за скърбите и за радостите. Защото в тях израстваме. Нормално е и по здравословното хранене, и по други пътища. Човек да направи няколко крачки, после да се отклони, после да се върне. Това е живия процес и е много хубаво да го приветстваме с съзнанието, че сега като се отделя, после пак ще се върна. Зимата, когато бях на житен режим, тогава ядях, дъвчих една капка по 2-3 минути. Пробвах да го правя с часовник. Тогава не бях ял по часовник, но един такъв, да видя мога ли, това е за 10 дни. Усетих много хубави неща и си казвам: о, през другото време аз какво правя, аз глътам храната. Но тогава това, което го постигнах, си казвам: ей, ако успея да го запазя, не го запазих. И се върнах към... Може би ям една идея дъвче по-добре, но имам още много да работя върху това. Но когато се отдалечих от това, си казвам: ей, сега колко хубаво беше, а пък не. Но след това дойде друго хубаво. И така хубаво след хубаво, здравословното хранене се разширява. Самите процедури по прочистването са също много важни. Камелия спомена за някои от тях. Черния дроб и дебелото черво също е много важно да се прочисти. Спомням си, когато отидах на йога и видях, че други хора правят клизми, защото хората се притесняват от това. А т.е. все едно както четката за зъби, в смисъл да си измиеш зъбите от някакви застояли неща, така и човек да си прочисти дебелото черво, също е едно много хубаво нещо. И също и да си прочисти черния дроб, едно чудесно нещо. Лимфната система да си прочисти. Ако има желание, има и много вкусни процедури, има и някои малко по... Човек трябва да има повече любов, за да ги приложи, но след когато направих първото изчистване на черния дроб, аз тогава имах чувство, че до тогава не съм се хранил. Като изядях един морков, то беше една такава радост, че си казвам: Или пък когато си направих първата клизма, отивам гледам в огледалото, ми аз не мога да се позная. Тук ми се станала по-розова кожата, очите ми, лигавицата станала по-чиста. Толкова хубави неща. Методи има много. Метод от гръцки означава път, пътища много. И който човек го привлича, може и да го направи. Може да направи прочистване с череши, примерно да яде един ден череши. Може да яде един ден круши, праскови, може да яде жито. Изобщо имам толкова много методи, че човек само да поиска и може да му се случи. Ако някой има нужда от някакъв метод и мисли, че аз мога да съм му полезен, може да ми пише. Ще се радвам да мога да съм полезен. Сайта на Здрав живот, също там може да откриете някои неща за прочистванията, за храненето. Там има визитки на масата. Може да си вземете. Също Facebook страницата на Здрав живот. Може да видите някои неща и да,
и да, така, да споделяте с приятелите ви, които знаят, че когато имате такъв импулс, здравословното хранене може освен да бъде радостно, може да бъде и много вкусно. Има една галерия в Здрав живот, тя се казва Какво е да цървояците. Може да разгледате такива неща, които просто като ги видите снимките, ще кажете, о, искам и аз да имам такова нещо. Здравословното е, то е едно и също с вкусното. Няма разделение. Би могло да има, но това е само в нас. Така. Искали някой нещо да попита? Да? Защо изобщо си правиш тези изследвания, като са толкова добре? Защо толкова държиш B12 и хлопата, нали? Да, ами... И аз не знам защо си правя тези изследвания, като са толкова... Не, аз... Анализ. Да. Не, по-скоро... Аз наистина нямам нужда от това нещо, но мисля, че беше полезно да го направя. И да го опиша, и да го споделя. Вярвам, че това нещо ще... на някого ще послужи за нещо. И то ще послужи така, че... Това е още едно преживяване по някакъв начин човешкия път по храненето. И някой след време това може да му свърши работа за някакво друго изследване. То може да е мисловно изследване. Мисля, че това... Затова го направих. Мисля, че би било полезно. Имам и желание за други изследвания, но ми трябва лаборатория да живея в нея. Ако някой има такава, може да ме покани да поживея малко. Готов съм да прилагам различни неща и да бъде изследваното. Как се отразяват върху... Само това е специално върху мен. Да? Това може ли да питам тази норма за настоящето? Да, аз не съм... Аз не ти искам да кажа нещо после, добре. Сега, от 12.30... Има въпрос? Да, е сега, до 14 часа продължава кръжок свещаря в мен. Там може да пиете от тази стевия, ако е свършила долу и можете бутилки, ако ви се пие. Там има едни картички с свещи от черен восък, които може да си правите. Ние ги правим тези картички на жеребна. Има една кутийка с... Ако някой иска да помогне за развитието на здрав живот, може и по такъв начин, може и с мисли. И там някакъв друг въпрос се каза... Да. Да, въпросът ми е свързан с периода, в който си се хранил с млечни продукти и сега вече има и наблюдение от периода, когато се храниш предимно с растителни. Да. С жива храна. Има ли разлика, освен в степента на радостта, в... идеите, мислите, всичко, което минава през твоя дух и душа. И казваш преди малко, че да сътворяваме по-ново живота. Какво може ли да споделиш нещо по-ново, което ти е дошло през този период? Да, нещо много. Но тук нещо периода е доста дълъг. Което е различно от това, което си имал импулс през периода, когато си се хранил с млечни продукти. Да. Не съм сигурен доколко храненето с млечни продукти и след това спирането ме е променило. То всъщност само е доразкрило по някакъв начин някои неща. Все пак си мисля, че не съм се променил толкова много, дори когато съм правил преди други неща. Просто сега го проявявам това съдържание по малко по-различен начин. И с млякото тогава е нормално малко по-тежки са... Но пак не може да се каже, защото съм имал толкова радостни моменти и тогава толкова хубави неща. По-скоро на волята да ми влияе. Да. Може би всичко това влияе и то по един положителен начин. Може би наистина най-вероятно е така, щом продължавам да го правя толкова време. Явно има нещо, малко по-трудно ми е да го структурирам и да го опиша, но... Вярвам, че всичко е добро. Ако някой ден сметна, че трябва да ям мляко, също ще го направя с най-голяма радост. И благодарност, че мога да го правя това нещо. Понякога си говоря, някой пита, това ти отидеш в пустинята и имаш една чаша с мляко и там нататък ще умреш, нали, и ще изпиеш ли я пия и питам за още. Защото, нали, следва да има една, така чувствам, да има една практичност в нещата, както това с B12, както другите неща. Тоест,
нещата да са заедно, както съвременната наука, съвременната и невидимите неща. Не, както духа и материята, ми те са едно. Много ми е трудно да ги разделя на две. Скоро срещнах при учителя. Той казва, не може да има борба между духа и материята, защото материята е подложката, а духа е калема. И без подложка и калем, дръвче не може да стане, което да дава плодове. И това е, вярвам в това нещо и здравословното хранене, мисля, че също се изявява по такъв чудесен начин. Други въпроси? Да? Относно млякото не мога да кажа. Значи всички ние сме захранени с мляко още от раната. А сега тук... Да, ние сме захранени с мляко, което е... Знам всичко, всяко да. Да. И са се чувствали достатъчно здрави, щастливи и надяхи. Да. Това е така. Таня ще ни разкаже малко повече съдобят за бременност и майчинство. И слава Богу, че сме захранени с мляко, човешкото мляко, което е за хората. В природата няма други... Не, човешкото мляко е чудесно. Става въпрос за другите. Имам предвид за другото животинско мляко, което не е за човека в една по-голяма възраст. Нямам предвид майчиното мляко, то е чудесно за децата. Точно това е, че са заменяли кърмата с козо мляко. Това е при по-изключителни случаи за децата. Ако искате, да. Добре, други въпроси? Това е физически хормони, които кога ще ги приема. Приема се детска възраст. Да. Добре, някой друг? За млякото ще стане твърде дълга дискусия, може да проведем после да не... Да? Също, когато казват за таблетките, там спиролина и бинена мая, отсяли ли се със себе си, дали е необходимо по този начин? Ние имаме да. Витамините. Да, аз не съм сигурен, не вярвам, че това е начинът за приемане на витамините, когато са нещо отделно. Сега тя спиролината е смляно растение цяло. Тоест, когато си смелиме цяло растение и не екстракт, тогава смятам, че е добре. Но, когато човек е в някакво състояние, което и екстракта може понякога да му свърши работа. Тоест, в определени случаи, когато имаме нужда да се възвърнем към нещо, това може да го правиме. Но, тук идва една така здрава практичност. И когато има нужда, примерно, от хирург, ще използваме хирург. Въпросът е през това да са изключителни случаи, когато има нужда. Затова и тази съвременната медицина е на място. Но тя не е на място, примерно, когато казва кръвното налягане не може да се лекува. Тогава това не е на място. Но когато свърши нещо добро, примерно първа помощ или нещо, това е чудесно. И вярвам, че нещата се развиват и озрявайки ни, всичко ще се повдига, защото то от нас идва. Каквото носиме ние вътре, това ще се проявява и навън. Благодаря.